Да видим колко е часа. Часа е много рано. Колко е? 11 часа рано. Верно ли? Без музик. 8:53. Леле. Става 9, така че е рано. Да, така че... Горе. Ето така. Ето много е така. Така от тук ще снимам. Не бе, аз само така. Нема, спокойно. Да. Преди така. Хора. До тук ще снимаме, пак утре ще продължим нагоре, а надолу ще продължим надолу да снимаме, защото сега малко е страховито, ама какво да се прави. И затова сега тръгваме пак нагоре. И тръгваме към на Румен улицата. Ето него. Yes, come on. Не да ме навътре, да какво е? Рибата вътре телефона заклема. Дема! Кой? И така снимаме. Леле, валката. И така снимаме. Ох, Един човек, който го познава. Любчо, батко ми. Ау, крака ми. Не бе. Да кажем, че минахме просто на Да, за тихо. кадри, да. За кадри, ама то не е той, Чичо Гени. Да. Така, ето на моята порта. Опа, ке панеше телефона рунта. Това е моя прозорец. И... Ай, нещо не го виждам това. Така продължава. Не бе, спокойно. Айде, ние отиваме с нея до магазина да купи. Да видим какво ще купи. Здрасти! Не прави номер! Не снимай на чуждите коли номерата. Добре, не викай. Така, ние сме вътре в магазина. Колко яйца искаш? Аз снимам. Вътре в магазина. Ето ги всички. Тръгваме нагоре, хора. Така да снимаме! Ужас! Хора, така тръгваме в сушито и като се поръчваш. Хора, сега говорим тук за Рафи, че ние сме яли там. В кой град може да ходите в Рафито? Да ядем суши. Ние сме яли и дават там клечки. Тук има ли? Има. Тук? Хепи. Да, иначе има. Тук.